Днес на гости бях на един велик художник. Един човек, роден в тогавашното Хитноселце, в момента град Болграво. Човек, който винаги е обвиняван, че е бил ничий. Но в това ничие битие той е успял да изгради себе си. Себе си като човек, като художник, като личност. Искам да ви представя великия Йордан Маринов. Здравей! Хваля. Първо искам да се благодаря, че ме покани и за това интервю. Искам да започнем разговора от някъде. Знам, че си роден в Болграво. Да разкажеш малко повече за историята. Малко си говорихме, но вече да може да... Аз ще повторя тези неща, които ти казах, защото Българо там... интересното е, че дядо ми Пейчо, дядо ми е на втора жена. Първата са чичо ми Петко, чичо ми Иван, чичо ми Кръстю. И една Станка има. Тя почива първата жена на дядо. И втората е от Келешевите. Злата сега, баба Злата и той дядо Злати. Те са двама брат и сестра. Келешата, те са известни. И се спомням, че баба ме водеше на църква. И тогава, сега като гледам, че се минава под масата, тогава баба ме атаковаше. Ме караше да минаваме под масата. Втория брак са баща ми, Леля Минанка и Леля Минанка и Леля Жела. Значи те са още към 7-8 деца. Ти каза, че си роден в Българо и после си дошъл в Поморие. Много интересна история. Да, баща ми така, той е хазартен, но и така търси начин да се изживи. Имаше вътре енергия в него, техническа енергия. Той дори завършил тук в Бургас техническото училище, техникума. И решава камион. Първия камион Българо, Опел. И дори намирам писма, сега като се разровях, благодарности от тогава общината, донесъл дърва, на общината, той направил. И след това продава камиона и купува друг камион, който го прави автобус. И другия му брат вече, чичо Иван, той е железар. Чичо Кръстю дърводелец беше и правят, на баща ми помагат, правят автобус. И с този автобус баща ми обслужва Айтос Просеник, там тези айтоските села. И така, исках ти кажа за това минало, че баща ми е бил луд. Идва социализма и му взимат. Всичко му взимат. И той решава вече по този начин, цял живот е бил частник, искал да такова. Той дори казваше, синко, като си отидат комунистите, от небето американци ще дойдат и от небето ще падат снаряди злато. И като си накъла сега да е жив, да види какво злато пада от Америка. Само. Да, беше така, самостоятелен и инициативен. Аз вика, дядо ми е земеделец. Аз вика, опитах се няколко пъти да върва да вора подир тези крави, той вика, животинска работа, те са животни, и аз вика, и аз ли да върва подир тях да бутам плуга, вика. И зато и започва вече да прави опити. Голям двор имахме, много хамбари, много работилници и в един момент
решава да се направи. Интересно ли е? Да. Решава да се направи пералнята, една пералня и тук, нали, по море, ама не знам как, аз не помня как се е приселвал, какво е, що е. Да, Шкода, даде автобусите. След автобусите прави вече, като вижда, че в комунизма няма място за частна такава дейност, мащабна. И прави това и вече тук се присела с брат ми. Да прави пералня тук. Да, пералня. От първия му брак, аз съм от втория брак, първата му жена, се ражда брат ми Пейчо и сестра имам Златка, която е в София. И аз съм от втората, развежда се, Калуда се казва първата, развежда се и се ожена за майка ми от Каран. И вече, да, друг живот. Вече напуска. Е самата история, как идваш тук, преди малко не разказа. Да, тя точно малко по-американски е така. И вече, нали, как се чувахме по телефона, не знам връзка каква сме правили. Мама вика, баща ти те чака, вика, иска да отидеш по море. И аз сега пиша отивам, нали, знаеш гарата, пиша отивам до гарата. Мама ми каза, кой влак ще дойде, качвам се на влака и аз като се качих, вече питам къде да сляза, за да фана влака за по море. Слязах на старата гара, се спомням в Бургас, първата гара, и чакам влака за по море и вече се мръква и във влака, качвам се и тати е поръчал тук на този баджок, който е от Българово. Той отрано беше се преселял тук и чакаше ме баджока. Вечерта посрещна ма, приспах в тях и ми вика, значи ще вървиш по линията. Като свърши линията покрай морето, и с това вика, ще видиш един двор с много чершата. Да знаеш, че там е баща. И това беше всъщност, и оттам започна вече моя нов живот всъщност. И оттам може би тая негова лудост да ходи да обикаля, той не се застоя никъде. Той деца чак в края на живота си направи къща в Българово. Защото голяма къща тая България, така гръцката къща, но много братя, политически и социално различни. От една майка, втора майка, политически баща ми много мразеше комунистите. И така продаде се къщата, голяма къща с голямите, продаде се и вече баща ми окончателно скъса с близките си. Защото и пари не му даваха. Те без пари дали тогава. И да, неговия ход беше за мен много полезен, въпреки че рискован, защото аз тук попаднах при хора. Друго е да учиш в Българово, да учиш рисуване, друго е, тук веднага попаднах в читалищна дейност, а пералнето му беше близко до читалището и попаднах на хора, дето се казва, мой учител по рисуване в училище водеше и какво училище тогава? Водеше и кръжок по рисуване и това беше ситуацията, която аз, нали, много така, много... Ти започваш от колко годишен да рисуваш? От колко годишен започваш да рисуваш? Аз още от малък рисувах, се спомням в училище, в Българово училището, Мария, моята учителка Мария Василева, ми взема рисунката и я закара на директора, тогава спомням, първата ми изява. И след това вече, нали, тук паднах при хора, при различни ситуации, селенчи, изгоняха ме от града, защото не се пасвах на местната градска среда. Бях луд. Не луд, ама не бях така. Палав, да речем. Да, палав и ме изгоняха, ме пратиха тук, в квартала завърших. А тук квартала беше поправително училище, защото и от Бургас гоняха и тук ги пращаха. А те ги в Поморие ги пращаха в гимназията след това. И тук завърших основното си образование. И тогава се спомням, нали, тогава първите ми прояви пак тук, нали, тук пак надъхани
момичета, отличнички, изведнъж се явява един и да, трябва да рисуваме към банката. Нали? Имаме към банка едно време. Слага учителката към банката и аз съм усетил, че то не е точно кръг, а леко елипса. Нали? И този момент тя прави впечатление, че не рисувам стандартно нещо. Да, без да гледам, нали, по такова, а гледам и рисувам. И пак ме извикаха при директора да покаже какво съм нарисувал. И така от тук вече почнах да правя рисунки. Първата ми проява беше тук в центъра на квартала, имаше една фурна и голяма витрина. Първите ми рисунки бяха сложени там. Пририсувах разни такива, аз още някъде намирам от Крокодил ли беше едно руско списание, руско, като Стършала беше нещо сатирично. Да. Там пририсувах разни образи и така. И така. Едно времешните комикси, така да се каже. Да. И вече гимназията вече са така бях. Дай да му пишем една тройка, четворка, той става художник. Нали? Това беше вече като нарицателно. За да в училище, може би само аз бях в този период, така се изживявах. Издавахме вестници, карикатури, нали, карикатури правихме, кръжоците да участвах, вече правихме, почнах да рисувам. Исках да ти кажа, този момент, пералнята там, тя беше на брега на морето. И аз рисувах, но така нямах представа за маслоза и гледам един ден един художник с статива го нарамил, с кутията си и минава покрай брега пред очите ми. Оттам получих, може би, тази орисия или как се казва тази магия. Просто ме облъхна. Грабнате това нещо. Грабна ме и той след 10 на метра опъна статива и почна да рисува. Но не толкова това, колкото мига, който мина пред очите ми и баща ми направи кутия с крака, статив, нали? И аз вече почнах да... Той ми обръщаше внимание. И тук е друга обстановка, творческа обстановка, много самодейци, нали, професионалисти, един имаше Дечко. Двама, Веселин Калачев и Дечко Костоев, който им предаваше по рисуване в гимназията. И така хванах... Ти тогава ли започнаш да рисуваш морските тематики? Да. До ден днешен си продължаваш? Да. Аз от тогава почнах да рисувам. Последствие Картините са много детайлни. Аз повечето картини, като ги погледна, виждам като снимки. Виж, аз завърших, това е при мен и фатално, и качествено. Завърших стенопис. Защото там в университета първите 2 години учихме всичко и 3-та, 4-та и 5-та година, аз и 5-та карах и така ме оставяха на... Той дори моят професор искаше да му ставам асистент. Че се забравям, искаше и конкурс проведе, изявихме се на конкурс с още един, получихме отлични оценки, обаче ме среща един друг преподавател, вика: Ердане, ти къде за асистент, това заблуден професор не е включил изпита в Държавния вестник. Тъй, че би само и така. И то хубаво стане, защото щях да остана в Търново и край. Сам, нали, асистент и щях да разстана. Това нали, той тогава било интересно за мен, но... Животът ти ще да тръгне в друга посока. Съвсем друга посока. Тогава тук морето... После от университета се връщаш тук пак в море? Не, от университета се връщам в Бургас и ставам преподавател в учителския институт. Казармата кога влизаш? Казармата... първо влизам в казармата. Значи от средното си образование направо, дори тогава последно влака по Морийския влак, последно се качихме с майка ми и баща ми и на разтоваря и летния театър, където
там беше една голяма поляна и там насъбираха, нали, бъдещи моряци и накачиха На кораба. не, на автобуси. На автобуси заминаме за Варна, те, които сме определени за моряци. И във Варна 2-3 месеца базата се каже, там на обранство карах. И оттам не разпределиха вече. Созопол, Бургас, КТЕ, там. Ти на каква длъжност беше като... Аз бях сигналчик. Сигналчик. И ме вкараха в Качихана и изкараха на обранство и тогава докараха с баржите. Не, пак с автобуси докараха. И посред нощите на разпределят кой на кой кораб е, и така тъмна история. И ти гаси за 234 кораба, баржата. Там е кораба, и там е твоя старши, а то беше към 10 часа вечерта. А ние спяхме в едни на кораба, така много тежки условия. Едни каюти, ама като такова беше. На няколко етажа. На няколко етажа слизах по стълбите надолу, едни люкови желязно отваряш. Тежки. Тежки. И слизам аз и те викат, слизам и се оправям койката на долната койка старша, горната аз спя. Моя старши спиха и ще ми обръща внимание. Сутринта чувам дежурния по кораб. Къс, ставай, ти си дежурен. Аз викам, бре, аз съм къс и той къс. А то се каза, че той тук фалангите му липсвали няколко фаланги. После вече, като се здрависвахме, като се запознавахме. И мен ме разпределих, той сигналчик, и аз сигналчик, нали, мен ме разпределих сигналчик, горе на мостика, при командира. Там, защото той ми заповядва, дай сигнали на тост, на кораба, отдолу под мен е радиста. Та изкарах 3 години. 3 години изкарах там. И там рисувах. Дори боцмана ми хвърли една от картините в морето. Той много се ядосваше, защото там се носех си. То на кораба няма място за нищо. За нищо няма място. А стативи, платна. Но и там рисувах, и там направих една изложба, си спомням. Това ме замърхлъка. После от казармата отидох в казармата отидах в 66-та година. 63-та се уволних, 66-та влязах в университета. Тогава световно по футбол беше, кой беше знан, че българите играеха с Англия. И мисля, че и Гунди вкарваше головите тогава, защото първите дни нямаха и да спиш и нали, като биш военен в военното там, нали имаше военни не хотели ми, как се казваха. Дом на войника. Такива. Та там гледах мача, докато се намеря квартира. Даде кандидатствах. Приеха ма. И вече започна другия живот. И 2 години рисувахме всичко. И вече на 3-та година всеки асистент там, доцент, професор си гледаше рисунките, си избираше за стенопис, за скулптура, за графика, нали, за такива специалности. Да специализирам. И мен ме хареса с моя Никола Делов да стана стенопис. Това беше много хубаво, защото тези години беше почти за мен златния век в областта на изкуството. Людмила Живкова беше председател на Комитета за култура. Светлин Русев беше... Людмила Живкова мисля, че направи най-много за... Най-много. Това беше златният период. Да. Аз завърших и веднага завърших и ме назначиха там в учителския институт. Но вече аз общувах само с архитекти, защото тогава се строяха не къщи, а административни сгради. Просто друг живот. Архитектурно строителство. Архитекти се изявяваха. Като направи една сграда, той определя едно място за пано. Било вътре, било отвънка. И кани художник. А той имаше интерес да кани художник, защото от това пано, например, аз ще взема 15 000 лева, но 10% давах на него. Да. Това беше мотивацията му. Отделно той, дето се взимаше,
това, дето си взимаше Някакви хонорари. хонорар. Дето проекта за това архитектурния проект. И така, аз общувах само с архитекти. В клуба на дейците на културата, имаше дейци на културата, имаше живот. Пълен, това беше, аз сега оцених какъв хубав период съм завършил. И почнах да правя един стенопис, втори стенопис. Тук, в Долно Езерово и в Москва направих една мозайка 79-та година. Това беше преди Олимпиадата една година, 80-та беше Олимпиадата. Нали, бургаски такъв колектив завеждаше едно от тези там под пейките, едно помещение, ресторант ли какво беше, и архитекта, колектива, в който беше, архитекта ме хареса и ме покани, нали, да направя проект за там. Дори направих проекта, беше нещо като пясъчен часовник, нещо по-абстрактно, нали. Да. И си спомням, направих проекта, всичко вече ще заминаваме. Отидах из мозайка и ходех издолу Хасково, Пловдив да събирам цветни камъни, които да наподобяват това. Цвета на мозайката, мрамор, черен камък, и ги натварях в един контейнер в Сливен, а Сливен пренасяха за Москва тези, там всичко оборудване, което се правеше. Да. И след една седмица, нали, там занесли всичко, което трябва, и след една седмица лета аз взимах и двама майстори от комбината Пловдив, майстори, които редят камъни. И кацаме в Москва и бързам, викам, давайте с автобуса, ги скона се закараха на лужните стадиона, където са камъните. И аз питам, посрещнаха, защото там българи работеха, нали? То не само българи, те просто от цяла Европа работеха. Всички там от комунистическия строй бяха. Да, там обзаве. Дори за първ път видях там жени с тарги. Нали знаеш кое е тарга? Не. Тарга. Значи, това е таргата. Тук две има издадени и се държат. И носят цухли, цемент, вар. Виждал съм го това нещо, но не знаеш, че се казва тарга. Да, тарга. То е едно дървено такова, от корито и от двете страни са дръжки. Да. И за първ път видях жени, рускини, да носят тарги. Жени да нареждат теракота, фаянс. И интересно, тук кацам и викам, между другото, камъните, които бях, направихме няколко, с още един колега, и той правеше пано, това дайто желю. Обаче направихме няколко фалшиви камъни от гипс и вътре сложихме водки и коняци. Да можем да оцелеем. И кацам, аз отивам на стадиона, питам там посрещна, викам, къде ми са камъните? Твоите камъни, вика, руснаците ни ги харесаха, казаха, какви са тези камъни от България да карат, и хвърляха, вика, на московското сметище. Отивай там, къде бе, бах му мамата, сега какво става тук? Край. Там загинахте. Да. Викам, уния камъни, тя ги прибрахме, вика. Добре, на другия ден, викам, дайте ми 2 бутилки коняк. Защото, нали, ние сме се разбрали, взимам 2 бутилки коняк, взимам проекта и отивам в Москва в фонда на художниците. Намирам го фонда, нали, не вада нищо, вада проекта и им обяснявам положението. Те вика, не се притеснявай. Руснаците са много известни с размалт. Това е изкуствен камък. Имаме един голям склад. Ето ти утре сутринта ще дойде една газка да вземи и ще отидеш в склада и ти само ще отваряш съндъчета и ще гледаш проекта, което ти пасва и него се отделяш. А те са кюлчета такива, лесно са зацепени и направо да ги липиш на стената. Изпратиха ми сутринта един камион, отивам и аз. И мисля да ми изкарат очите и ми изписаха вежди, защото мозайката изпълних, ама точно по проекта, а не да импровизирам, не с българските камъчета, да си ги събирал. Да. И това беше. Довръщам се назад. Нали, правих много в Бургас и помолях директора на учителския институт,
искам да напусна. Аз наемах мои колеги, плащах им да ми взимат часовете, защото аз се някъде нещо правя. Да взима. И той каза, този учителски институт се напуска само заради курваджилък гоним. А ти вика, такъв няма случай доброволно да напуснеш. Защото това като, там си като професор, студенти, студентки, нали, ти си, не си учител, там са интелигентни деца. Но аз нямаше как трябва да напусна, защото нали, ми вървеше едното и другото. И напуснах и вече почнах този бизнес 3-4-5 години. Тук в Поморие? И в Поморие не. Още съм в Бургас. Още съм в Бургас и в Поморие направих една мозайка 74-та година тук читалището. Още тогава. В Бургас съм още. В Бургас фанах се на работа вече по едно време. Шеф на архитект, на реставраторите. Много реставраторски, заради тези църкви не се върши Созопол, нали? Беше починал Дамян Заберски, който е шеф на реставраторите и момчета ме поканяха. Аз не че разбирам нещо, но те имаха нужда от ценз. Да имат ръководителен, да имат висше образование. Нищо не правех. И там изкарах една година и половина. Аз се оплашах, защото нищо не правим, получаваме пари. И викам, напускам. И тогава ме поканяха тук в Поморие главен художник. И това беше. Тогава художник къде е в Поморие? На Поморие главен на целия град. Целия град отговарях за оцветяване, сгради. Тогава почнаха да се оцветяват сгради. Нали? Аз там общината, културата, тази сграда да я оцветим. Виках от Бургас мои колеги, снимаха, правяха проекта, одобряваха го тук общината и го оцветяваха. Нали. Ти през цялото това време продължаваш да се рисуваш? Да, се рисувах. Тогава всъщност влезе тая лудост да рисувам морето, защото това е най-синекурната длъжност главен художник. Нямаш персонал, нямаш нищо. Аз рисувам край морето, шефа на културата ми да вика, Родане, трябва да оцветим еди коя си сграда или викате еди къде си. Нали, изобщо бях като такова едно сърче. И така изкарах 10 на години. 10 на години изкарах така. Но и после вече тук, тук вече, тук направихме галерии, работи, галерии, вече изложби. Изложби на Бургас, каня художниците, дори се гледам тук, аз тук говоря, къде съм канял и от всеки художник се остава по една картинка. И така започна живота. Сценописите спряха. Сценописите спряха по едно време, нали, нямаше вече. Людмила се отиде, нямаше кой да... Някакси такава. И почнах да рисувам. Вече трябваше да са член на Съюза на художниците. Появите с сценописци не можеха да са. Трябваше да участваш в изложби. И почнах да участвам в изложби. И тогава комунистите ми дадаха, проявявах се вече, дадаха ми ателие в центъра на Бургас, Александровска, дето беше на време там. Сега китайски и ОББ отгоре. Дадаха ми жилище. Това беше внимание към културата. И така. И вече влязах в ритъма на живота. Бургаския живот, творчески. Изложби. Живот. Да, изложби. Изяви. И този мой стил беше много специфичен. Някои нали, харесаха, други не ме харесаха. Нали, но аз заради това започнах да говоря, че нали, стенописта, като правиш фреското, сухо фреско или мокро, сухо правих предимно, с тънките четки. Те тънки четки. И това ми даде отражение върху живописта. И почнах вече Да, просто уникални. Да. Всичките детайли. Да, почнах. А тази специално
Той специално отидах на пазара, аз много обичах ябълките. Защото като огладнеех, разтепера се от глад и викам, вземам да ям месо, взимах си ябълка, отидах на пазара, напълнях турбичката с ябълки и влизам в ателието и я фърлях така, да. По време гледа, ма то готова картина, бе. И седнах и я нарисувах. Тя много хубава стана. Тя като истинска камък, със сигурност ще кажеш, като погледнеш камък, не се загледаш. Кой купи, не знам. Това е, отначало, ако погледнеш тази снимка с камъните, казваш 100%, че това е снимка. Да. Това е. А той един рибарски кашон край морето го намерех. Отидеше, че е край морето рисувам. Тая лодка също край морето. Рибара го фърлял кашон, защото съндъка, защото чупен и викам, издърпал го малко да не е във водата, на пясъка и го нарисувах. Викам, ади една риба да нарисувах. Купих си от магазина една риба и я държах и рисувах. И те миди, те миди вече един. Това е на острова. Да. Там на остров Света Анастасия, там един камък от вулкана, който е изригнал и един малък камък оставил долу. И те мири това толкова ли там? Тя е тук вътре. Да. На острова имаш цяла снимка, е тук. Да, остров Иван, да. Аз от начало като вляза, викам, това картина ли е пак? Даже отидах близко да я погледна и видях, че тогава е рисувал. Аз имах случай, дечко Стоев, на моя учител по рисуване, който ми беше тук. Той обичаше да участва в изложби и помагаше много на художниците. С това той имаше кола. Той имаше, може би, единствения така от общуващите, Влада. И където има изложба, той не събираше картините и ги носеше. Примерно в Варна, Пловдив, Казанлък, Толбухен, нали? И имаше в Казанлък една изложба на натюрморт. Те сега в Поморие, тук край на месец ще открити една изложба на натюрморт, аз ще се обада. И бях нарисувал за там няколко картини, едната беше ябълки, има покрити с плат. Така стиснати, да може да се разбере, че са ябълки. И отгоре една муха нарисувах. И дечко вика, носа картините и момичета, и те ги нали, от колата ги свалят. И момичето едното вика, носи картината и иска с пръст да изгони мухата. А вика, че виждам направо ма такова. Ма не, наистина са много реалистични. В момента, който ги видях на живо картините, тогава вече осъзнах какво... Разговора го много го таковах. Много го разпрострях. Интересен момент има, не знам дали се заслужава, ти ще прецениш дали да го пуснеш. Тук вече може съм гимназията. И баща ми вика, Рдане, ние сме от Българово. Ние сме фашаги. Тоест мисълни така, които не са комунисти. Предстои ти да учиш. Ще кандидатстваш. От Българово ще искат характеристика. Аз нямам такова минало, като другите братя, комунистическо. И дай да си сменим фамилията. И отиваме в общината, а ние сме от Дълбоки. Рода на баща ми от Дълбоки. Там Маринчев, един Маринчев, един еди кой си. И аз викам, тътя Маринчев, ма няма да съм Маринчев, съм Маринов. А той Маринчев се оказал борец срещу турците, овчар, с много голяма кошара овце. И толкова мързал турците, че вечер ходил и им палил къщите. И те го преследвали и се изчезва. Крил се, той отива в кошарата, обаче кошарата има землянка. Скри се и не може да такова. И усетили къде е и накрая се скри в кошарата и накрая му запалили кошарата цялата. Да, цялата. И навезе. И зато съм Маринов. Напук на всички пейчевци, защото всички са пейчевци. И всички са на името на дядо ми Пейчо и баба ми Злата. По-големия брат от първия брак е Пейчо и Злата. Аз като се раждам, тати кани един негов приятел Йордан Кацаров и той го е венчал. Тогава са венчавали, и като се роди, той ма и кръстел. И зато съм Йордан.
пълна разлика от тая фамилия и вече фамилията Маринов пълно късам с фашистското си минало. Ти може би да не го... Ти ще прецениш. Ще го видим. Да. Интересно е, между другото. Интересно е. Защото това са човешки съдби. Ако ти не го направиш това, най-вероятно нямаше да продължиш тая кариера, която... Може да имам спънки, ама на художниците много не обръщат внимание, ти кажа. Винаги се обръща на всички. Не всички. обръщат внимание. Дори си спомням, когато вече се прекръстях и съм в бръснарницата, са бръснали, се постригвам и гледам един вестник. Участва в Бургас в една изложба, самодейна изложба. Тогава участвам с една Бай Васил рисувах един портрет и гледам портрета, снимката на това. И пише Йордан Маринов. И помолях там бръснарите, викам, дайте ми този вестник, аз съм тази, да поканя баща им. Показах му го. Ти защо си Маринов, бе? Викам, нали ти ме накара, бе? Дали съм Йордан Пейчев, Йордан Василев Пейчев. Викам, ти ме накара, че докато се радваш и се такова. Станало ли е малко тъжно или мъчно? Да, изведнъж, да. Нали, фамилията Пейчеви, изведнъж и други случаи имаха. Тогава комунистите се искаха някой да... Явно това е било така повеля, всеки комунист да направи още един комунист. И бати Ненко Токмакчиев много му обичаше, Нено Токмакчиев в Бургас, на Тончо баща му. Да. Много му обичаше и харесваше ме като художник. Той дори много картини ми купуваше, като беше директор на галерията и така много. И айде да станеш комунист, не ставам да бъти Нено за комунист. Аз се знам и неща. Такъм хубаво, айде, провери ги. И ходили партията, ровили, питали в България, му казали, той не става за комунист. Викам, най-после. Най-после. Обаче, що при земеделците? Земеделците му проучили, за земеделие става. И идва един ден, вика, отиди си подай документи земеделците. И мина време, срещаме, викам, отказах се. Как може да бъдеш ничий? Тогава тази дума ничий беше много страшна дума. Да не бъде с никой. И такива бисери в живота ми. И картини, изложби. И тогава... Изложби, като каза, правеше много изложби. Много. В България... В България и участвах в международни изложби, но не мои лични, а колективни. Да. Чак в Япония участвах. В една от олимпиадите бяха направили японците такава изложба. В Япония, Чехия, в Германия, в Испания. Участвам колективно. Лични не съм правил. Имах една лична изложба. Имал съм. Тогава имаше едно предприятие, външно търговско предприятие Хемус, което единствено можеше да търгува с изкуство. Ние нямахме право да продаваме в Европа на капиталисти и те ми събрали 10 на малки картинки, малък формат и ми направили изложба в Берлин. И свободна Европа да вземат да съобщават Йордан Маринов откри изложба в Берлин и в картините му се отразява сивото социалистическо общество. Аз не съм живописец, нали, вече казвам, и малко цвета ми е сив такъв, сив, нали, нямам, умишлено не преувеличавам нищо. Но те веднага чак сивото социалистическо общество. И аз не знаех, милицията ме вика, викам, аз не съм участвал, нали, вече съм виновен. Ти даже не знаеш, че има изложба. Аз не знам, О, вече си виновен. Да, такива емоции с професията. Все сладко. Това са много хубави спомени. Да, хубави. Аз ще така, ние художници сме опазени политически от такива крайности. Имало е и случаи, където знам, че на доста случаи има, където и доста художници са били... Освен ако са зверели много, ако са стигли до крайности, освен с творчеството си, всеки политик, колкото и да е луд комунист, като види една картина,
той ще се преклони пред картината. Но като види луд художник, не може да се преклони пред някой Захмакчиев. Ади. И това беше живота. Не, той продължава. След това дойде демокрация. Тогава имаше много изложби. Тогава цяла България, големите градове правяха национална изложба. Да. Димитровград, Ямбол, Толбухин. И имаше мотивация да работим. Нали, художници. Защото гледаш да направиш да се изложиш, да. Може да продадеш нещо. Дойде тази изкапана демокрация и вече всичко оттихна. И аз тогава поех инициатива, защото жадувам. И поканях още двама родовници, по-малки от мене. Викам, момчета, да направим една изложба в Бургас, в една частна галерия Неси. Да. Малка галерийка. Направихме първата изложба, успешна. Галеристката вика, няма ли да направите втора изложба? Хубаво ще направим и втора изложба. И обаче нещо се объркаха нещата и ми не хареса малка галерията и една друга галерия на Богориди откриха. И оттам отидахме, ще наприемете ли, ще го приемем. И оттам започнахме галерията. И 25 години, тази е 15-та. Тази е 15-та, 25, 26, сега ще бъде 27 години. 27 години? 27 години. Това е много голямо приятелство. И общината пое. Вече станахме, Йорданов ден стана, освен кръста, освен там знамената, нали, военните има, нали, някакъв ритуал. И ние сме един от празниците на град Бургас. Просто влизаме в... вече сме като щатни щат, който трябва да бъде уважен. И така, общината Много е инициативата и за българовци, за изложбата. Хубава, но аз нямах интерес. Споделям го, защото аз, значи, на Никулдин правим изложба. Да. На времето тази изложба на Никулдинската комунистите са измислили, свършва годината и предприятията имат пари, кое-що е, и да дойдат да купят по една картина. Тогава имаше така мисъл за художниците. И от тогава вече, нали, след това вече Никулдинска я кръстиха, но аз нямах интерес веднъж Никулдинската, след 20 на дена Йордановската. Да. И като сложихме и тази за българовци. Българската, аз вече съм едно и също. Да. Не съм толкова производителен. Той няма кога ще свърши това. Да. Толкова трудно се рисува всички тези. И зато дори една година Йордановската я направихме тук в Поморие. И в Поморие се излагам. Аз сега Поморие август месец ще направя. Аз ще се обада, ако. Миналото лято... Не. Да, ще трябва да питаш. Бяха ме извикали нали има празник на земеделието ли? Какво беше Българово? На земеделието. Август месец, кога беше? Не съм го разбрал това нещо. Аз миналата година вече бяхме тук. Имаше го този празник и аз бях дошъл с картини и деца рисуваха и им показвах, дори носех си 5-6 картини и им показвах, направихме в двора на училището, там нали има един двор заграден до площада. Да. Площада. Там бяха наредени на ТК-10-та сетих се, да. Палатки. Да. Палатки с продукция. И това е на местните фирми, където се произвеждат мляко и така нататък. Само че казваш празника, забравих. Да. Това го има. Само че аз не знаех, че ти си присъствал. Аз разнасях картини и децата рисуват на стативи и те много се впечатлиха. Нали, така, от ябълки мисля, че носях някакви картини, по-такива, по-емоционални. Демокрацията като премина, как премина живота ти от демокрацията? Демокрацията, така, почнем. Не, особено. Аз имах тук демокрацията,
края на демокрацията аз бях главен художник на Поморие. И Поморие бях създал една база база зала. Бяха ни дали една къща в центъра на Поморие. Ти искаш пепелник? Не, аз имам, направих си. Бяха ни дали в центъра на града една къща на 2 етажа. Долу бяхме си направили кафе и галерия. И горе канцелариите на културата. И хубава дейност развивахме. Канях от Бургас художниците, гостуваха с лятото. Да, обаче идва вече така живот, творчески живот. Продажби нямаше особени, малък град е, но младите искаха да се изявяват. И аз до тогава бях върл Сидисар. Тогава всичките хора бяха минали на тази. Обаче в името на културата имах друга идея и идва демокрацията и вече всички, с които общувахме, бяхме политически така нахъсани, да сменим комунизма. Обаче те като алчни такива новите, взимаха ни сградата, където бяхме направили залата, кафето, а кафето беше с голям двор, ограден двор, центъра на... Да. И горе канцелариите, взеха ни ги. Защо викам бе? Защото вика партията, комунистическата партия, има същите помещения. Не искаме да сме равностойни. И аз тогава вече ми се към... Явно тук... Няма да го бъде. И аз вече бесен. Нямаме къде се... Аз създадахме такава традиция. И там на площада имаше една зелена площ, където правяхме плакати, работи, лозунги. И накарах един приятел, беше шеф на туристическия клуб, дигна една голяма палатка. Аз отидах от Бургас. Ненко Токачев беше директор на галерията. Викам, дай ми картини, правя галерия, протест. Протест срещу новите комунисти. Да, новите комунисти. И той ми даде Дечко Озунов, Цанко Авренов. Той хубави картини ми даде, той не знае, че палатка ще излага. И наредихме ги и аз отивам да ги взимам Ненко Токмакчиев. И там и телевизията да снима. Стефан имаше един телевизия да снима. Вече всеки прави нещо. Аз правя всеки палатка. Аз бях единствения бунтар с палатката и моите приятели, сирицари, които тупаха по гърба Йордания, ти си най човек, викам, ще видите дали съм ваш човек. Викам, ви не снимахте това, което... Това няма политика към културата. Какво правите, момчета? Не, тъй. Дигнах палатката и вече се отчаяха от мене. Псуваха ме, обиждаха ме. Аз отивам в общината на кмета, тогавашния кмет. Още не беше паднал, нали? Да. Още беше на власт. Към другър кмет. В 11:30 ще откриваме галерията, Поморийска галерия. Аз имам снимки. Не знам дали са тук. Ще ги видим после. Да. Викам, освободи работниците, викам, персонала на общината да дойдат, да съберем повече хора. И пък шефа на милицията, Главчев, ми беше приятел, той беше фен. Викам, изпрати милиционери да изчистят площада, да няма коли, да има хора. И моите политически събратя вече наскачаха. Те не взимаха помещенията, те пък точно гледат срещу галерията. И правили снимки персонала от общината, защо излязва в работно време. Един голям плакат залепен на общината, кафенето и галерията се затварят по вина на номенклатурата на културата. Номенклатурата на културата беше началника на културата. Тя беше от политически род. Каракачановия, комунистка. И главният художник. Аз нямах, нали? И аз го имам на снимка. Та влязах в историята като бунтар, защото бунтувах се срещу... А той излезе простотията
И това е. Тя от тогава е почнала да затриват духовните ценности. Още от тогава. И така. И палатката, работи, панаири, обиди, заплахи, гоняха ме от по море и тогава закриха щата. Демокрацията закри щата главен художник, защото те бяха главните във всичко. А главният художник беше синекурна длъжност, нали? Нямам работно време, нямам нищо, но ако потребвам, аз съм под ръка. Подсветяване, огради, пленери правих, архитектурни пленери, пейки, осветителни тела, нали? Имаше така идеи, хубави имаше идеи. Много имам да приказвам, ама не знам дали не прекалих. Не. Толкова е приятно. И така се остана бунта. Се спомням Батинено тук маха. Няма го кажа, защото Тончко го чуи и ще се разсърди много. Един приятел има, който беше главен редактор на Черноморски фронт. И той, Стойчо, как беше Стойчо. И той харесваше картините ми, дори толерираше, канеше негови приятели да ги купат и макараше да ходим в тях на гости, да ги закачим и да се напием. И да разсъждавате по тях. Да, и главен редактор го взимаха в партията, секретар на партията. Един от секретарите на партията, тя беше в сега, дето е съда, дето е. Да. Там беше партията. Той беше университет, стои партията и стои го взимаха. Вече съда. И той беше там, партията, и една вечер, един ден му вика, Рудани, ела, партията, не ми се влиза в партията, вика. Кога ме преследва да вляза, нямаше тими. Влизам и тя няма чаша партията, той пък имат бифет с хубави уиски да работи, взима и носеше уиски. Имаше една чаша на мивката, той ми я даде, пък той пил чешето. Стойчо, кой беше? И с тогава ставаше въпрос. Как се възприема, защото край прозорците, той е площада, нали, той гледаш паметника там, оттам минахме. Вика, гледаме в пияни, заляни, минават, ама вика, Жишев много романтично разсъждаваше. Просто, нали, безобидно беше цялото ни съществуване. И нейното мъкче, вика, падаше, ставаше, ама просто приятно беше. Такива работи. Такива сладки моменти. Не сме имали никаква, аз защо ти казвам, поне в Бургас художниците бяха тогава в този период бяха толерирани. Аз правих... Бургас в този период има доста такова, не само художници и певци, които са... Да, например, тази Ваня Костова си спомням на един 1 май. 1 май голям празник. Да. И ресторантите бяха пълни. Нямаше къде, и с жена ми как се докопахме до едно помещение, до една маса в Приморец. Той беше много известен ресторант. И си пиваме и Ваня Костова, ученичка. Дори с ученическата си униформа, взима да пее и много хубави песни. И жена ми се тръгна и поръча на кашмара да почерпи ресторанта с една бутилка вино. От тогава тя е такова. Тя е, дето се казва, за себе си откри, Ваня. Тя беше ученичка още. Ваня Костова. Та много имаше. Христофотев. Аз съм го рисувал в ателието Христофотев. Много личности беше. Имаше дух, имаше атмосфера. Рисува го Христофотев. И на Иванов ден, апартамента ми, който дадаха комунисти, до мен и имаше една гарсонера на Иван Карайотов. Той беше известен такъв археолог
И много така, директор на музея беше, после професор стана в Шуменския университет, много интелигентен човек, дори го канех да ми кръщава картините в ателието и го рисува няколко пъти. И Иван вика, Йордане, на Иванов ден, на другия ден след Иванов ден, да се съберем двамата в клуба на дейците на културата, да се почерпим. Така, нали го. И отиваме с Иван, сядаме, по едно време пристига жената на Христо Фотев. Как се каже, в други случаи. И тя знаем какво пи. Нали, тогава всеки знаеше кой какво пи. Ние сме част от бита в да. Поръчах ми конячето. След малко пристига и Христо. С една турбичка той ходеше, това имаше такива найлонови турбички, плетени такива. Да, сещам се. Да, с едно зелени, червени. Да, едно бяло вино пристига, сяда при нас. Ми приказвам си, Иван Караутов допика му се отиде до туалетната и се връща. И пък той тогава клубът беше така малко амфитеатрален, една сцена имаше. Иван като сцената се разпя, много е лета. Но той е вдъхновен вече, много е лета. Аз не знам тая песен, що е била забранена. И сядаме и Христо нещо го обиди. Кога е забранена тази песен? Да. Аз не знаех. И Христо го обиди и Иван вика, аз си червя, пръско дупи. Христовът. Такива работи, имаше живота. И Таню Павлов беше секретар на клуба. Таню се обадил в милицията. Милицията поканяли, извикали Иван Карайотов, защото е тая песен. И Иван вика, да не, как се държах, викам, блестящ беше Иван, ако трябваше да дода в милицията да те защита. Така, рисува Христо Фотев. Викам, Христо, айде да се почерпим. И той вика, пи ми си ракета, той вика, тия дни трябва да си купя на един москвич, била, дали викам, Христо, ти ник пари имаш, ник книжка имаш, всичко мога, бе. Това е поета. Той мисли, че... Взема книжката, пари ще намери. Да. Така общувахме. Просто имаше живот. И зато и ги съжалявам сега, младите, новите. Сега в момента е много трудно като цяло и самото образование е трудно наистина да стигнеш до някакво наистина добро образование, където можеш да продължиш. Всичко това са много финанси, където не всеки може да си ги позволи, докато на времето стига да имаш желание да учиш, да. Възможно ти се е дал. На времето поработвахме и по-ефтино беше. Аз... Работа имаше винаги? Да, хляб и домати съм имал и сол. Но не ми е тежало. Друга е младостта. Поработахме работа по строежи. Носехме вар, цемент, тухли. Правим и плакати, украси. Дори си спомням, пожарната бяха му поканили да им правя украсата. Политическите плакати. И бяхме с моята приятелка, и това на двамата. И носим плакати. Там те не искаха да амбуджират. Тогава беше малък, не знам, Ляха Левски с ЦСКА. А тогава нямахме телевизии. И тогава гледахме мача, Левски би с ЦСКА 7-2. И тогава излезе тази дума раз-два. 7-2. Тая плакати правихме. Имаше така. Имаше... не знам. Сега правиш доста изложби. Сега правя. Сега и тук по море, горе-долу се чувствам като в свои води. И аз по този повод тигах да сега и Българова.
когато каже, каквото каже, горе-долу мога да го осъществя, що се отнася до изява, изложбата. Им казах към 13 август концерта и ще нареда долу в фоето на читалището картини и ще сложа малко вино след концерта да се почерпят хората. То това ще ми бъде изявата за... Аз изложби отдавна не съм правил в Българо и преди по-правех, мисля, че Емил там в читалището Той ми беше споменал, че е имало изложба на времето, но отдавна няма и е хубаво да се направи. Да, там в фоето на читалището. Мисля, че правехме. И това може да стане. Може деца казва не в Бургас, а в Българо да направим изложба. Може да се направи на изложба. Тук ще се претопим в общата такова, а там ще стане събитие за Българо. Аз мога да донеса картини свободно, защото няма за притесняване, са гледани. Аз зато и много се притеснявам. Защо? Повтаря се. Повтаря се. И много често викам някой, сега тук по море имаше една изложба. Това беше. И извиках там един от уредниците, викам, ела да видиш. Защото аз ви гледали, ела, викам да видиш, да сложим тези, които не съм ги показал. Хората да искат да видят нещо ново. Той има хора, които ходят постоянно на такива събития, има хора, които идват от време на време на събития, така че наистина от тези хора, които са постоянни на тези изложби. Има фенове. Да. За тях е интересно да видят нещо ново, за другите хора, когато дойдат, те всеки път виждат нещо ново. Да. Не, това е, че те влизат с една огромна такова любов. Да. С огромна любов, с много нежност, която аз не мога да я почувствам така слово. Да усещам с кожата си, с тялото си, с духа си. Например, бях направил една изложба с едни такива спрейвери в Бургас. Тая зала, голямата зала на дружество, но до нея имаше една малка зала, сега е магазин. И Колю Искаров, поета, ми откри. И гледат хората и усещам да ме стара. Усещам, че не ме харесват. Не съм аз. И най-лошото е, че създадеш един стил и след това ставаш вече жертва на този стил. И каквото и да направиш друго, ти вече си хората те връщат в това. Да, те сте възприели с този стил и по-трудно. Да, търсят. Но експериментирането и смяната на стиловете... Не става така лесно. Да. Ти си хванал си един човек и не може да се подиграваш с... Защо да се подиграваш? Ти имаш толкова голям опит. Компромис. Аз казвам така малко... но подиграваш с собствената си усещане. Защото най-важното нещо при правене на картина е усещането. Усещането, първото за композицията, това е вече композицията се е направила, как да е, но нататък започва усещането за цвят. И посланието, което влагаш в картината, докато я правиш. Аз вчера усетих така онзен да правиш, чак сега се усетих, че слагам някакво послание, което дори няма нищо общо с картината. Във всяка една картина има някакво послание, което влагаш. Някакво мислене. От моето страдание, от моето преживяване. Хубави, лоши моменти, всичко това влизат в една картина. В всяко творчество. Една песен, даже която се прави, винаги е на базата на нещо преживяно. При нас
Да, преживяно е. Да. Не, то е преживяно, има и персонализъм. Вече жертва на преживяното ни води до така, човек, като се изправи пред картината, иска да усети стабилността на духите, а не колебливостта. Нали, това да вдъхваш. И професионализъм, и духовно така, състояние. Нали, тези двете неща, които се противоречат. Духовност. Не е слабост, а чувство. Така. И това е още взето бита. Безкраян. Като морето. Да, като морето. Морето. Което дава толкова много, но иззема толкова много. Както и планината. Морето е безкрайно. Безкрайно. Аз даде планина, каза, не ме хваща планината, защото по някои пленери съм участвал в Стара Загора, тук в Страничета. Едно време в комунизма имаше много пленери. Това беше друг живот живеехме. Те сега като им кажеш пленер на младия художник, той не знае какво значи пленер. А ние тогава непрекъснато ти звъняха, канят, отиваш, изперих в Сливен, в те грачета Копривщица и осигурено те всичко. А те тогава ползваха къщи, бивши чорбаджии, комунистите са ги взимали и ги предоставят на Съюза на художниците. Една къща хубава, голяма, особено в Копривщица. И там вече фонда на художниците се оборудва с хладилници, печки, чинии, чаши, нали, хладилници, всичко. И отиваш, нищо, само си купуваш ядене, готвиш се, нали, нищо не плащаш, едеш и пиеш, събирате се колектив, нали, това е и рисуваш. Рисувате, обсъждате. Да. Това беше една атмосфера. Това нещо вече го няма. А и това е събирането на толкова много хора, професионалисти. И то из цяла България. Да. Из цяла България. Варна, Созопол имаха много хубава база, на брега на морето беше. Само по море нямаха. Бургас сега имат база, тогава също имаше база. Но Балчик имаха база и вече, нали така, нагоре в Балкана. Това беше... Имаше живот, имаше магия. Сега сме ни художниците, ние тогава бяхме номер едно. Нашия съюз. Номер едно. Тук като цяло творците бяха, първото на Людмила Живкова си бяха номер едно. Сега в момента всичко това, всички тези хора са забравени. Тодор Живков, имахме конгрес. И след конгреса правим банкет в София, в ресторант Свобода ли там, някъде около Руската църква, срещу Руската църква. Така. И Тодор Живков по столбите слиза, приветствана. Бях на конгреса на кинодейците, но вашия конгрес беше най-хубав. Бяхме галеници. Галеници? Да. Какво? Гледане. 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 Али как? Дава ти къща, дава ти ателе. Къде? Аз, и тогава Българо дигна го, обаче след един-два месеца ми дадаха ателето. И аз Българо го оставях. Нищо не направих. Помещението горе остана празно. Аз вече имам центъра на града ателе. Може да се развиваш по този начин. Центъра на града. И дори първите години след дадаха ми, тогава се преместих за жена ми, живеехме в ателието известно време, те ми дадаха и жилището. А съпругата ти, тя откъде? Тя е от Винарско. Тя поет, пише. Да. Имаше магия, имаше движение. И цялото семейство сте творци? Да, цялото семейство. Музикант къщата ни храни. Аз няма забравя майка ми, Българо, там седихме дървета нещо. И майка вика, Йордане,
Едно време вика имаше една дума музикант къща ни храни и май художник къща ни храни. Ама аз се стая моята професия с посенописта. Просто дори дойде демокрацията, защото това е към фонда на градския фонд за тези ателиета. Нали, тогава те бяха обслужвани от жилфонд, имаше жилфонд. Млочки, боядисване, плаща само някакъв символичен наем 10 лева. Това беше. Имах такъв случай в Москва, като свърших мозайката вече. Бях си взимал и кълчета златни. Такива, да. И вече приключихме с работата. Няма ли? Айде запари. И приключихме и аз се взимах за спомен няколко камъчета, сребро, злато, дори цели опрешката, защото нямах в стенописта, в мозайката злато, но като ми дадаха възможност да избирам, се спрях и на летището в Москва купих пръстен на жена ми и гледам на там гишето, кутийката с пръстена, той нарочно е сложен, за да създава суматоха, нали, веднага да се признаеш, че си купил пръстен да го покажеш, може би, нали. И как да минах. Тук викам, те искаха нося чанта да видят какво и почнаха да бъркат. Изкараха и ключета, златното ключе. Побъркаха се, сега, самолета ме чака. Самолета лети от Москва за Бургас. Кооператорите вече се стягат за морето, а самолета не излита. Търсят специалисти. Аз им обяснявам, те не ме разбират. И 1 час, 2 часа стоим. И по едно време вече дойде някакъв специалист, бръкна и обясни какво е. Такъв случай имах с тая мозайка. То в Шумен, моя роден град, там също нали, паметника 1300 години България. Да. Нали, пак е така с тип мозайка и там също има златни, но те не са чисто злато, те са позлатени орнаменти. Да, орнаменти. Но аз си казвам, този някакъв камък се прави при температура някаква и се получава този ефект. То даже се говореше химическо злато или как се говореше, имаше го това нещо, там камъкът да го нагрееш, имаше го това. Има, той в Бургас ги правяха, там имаше майстори. Аз дори в Москва редим камъните, сме на едно голямо скетче от високо, 2 етажа. 2 жилищни, така, тези. И руснаците сменят прозорците, нали, правят всичко ново, олимпиада, всички работят. И сменят прозорците и те на скели подвижно. По едно време ме закачиха. Размърдаха ми скелето и аз прескочих до моето скелице вече. Аз викам, как не ви срам, хулигани? И един руснак скочи на моето скели, викам, сега този ще ме преби. Лъхна ми на алкохол. И той още повече ме притесни. Той каза, ама виж какво направихме за 60 години. Това празнуваха 60 години Октомврийска революция. Те са вдъхновени. Те са такива. Той не можеш да му се подиграваш, не можеш да му се смееш. Той го носи себе си. Виж какво направихме за 60 години. Тогава така, викам, мамо стара, ние се подиграваме на руснаците, май ние сме смешните. Май, да. Ако погледнеш в цяла Европа, май ние са най-смешните. Помня този случай с този и с Малта. Ето ти казвам, хвана към брега и сега кошка. За Малта какво е? За Малта какво? С Малта. С Малта сега той камък. Те са един от най-добрите производители, техните метра. Всичките почти са, те са много красиви. Това просто е като галерия е метрото. С такива
Ако не е мозайка, декоративна стена, нали, от такива хубави цветни камъни. Аз до сега не съм ходил в Москва, но съм виждал много снимки на московските метра. Аз сега дори тук покрай изложбите сега, които правихме, един руснак се завъртя край мене, Сергей. Аз подреждах в Бургас залата, подреждах май изложбата си за 80 годишнината подреждах. И къде бях ходил? И се връщам и гледам той с жена си, а и моята жена ме чакаше. И той още веднага си хареса една работа и вика, тази искам да я взема. И аз му казах там едни пари, но викам, сега няма ти я дам, защото нали, разваляме сега, я редим. Да. И той изкара парите и ми плати. Жена ми вика, виж, първо каза повече, той изкара една голяма пачка с пари. Можеш да я даде цялата. Да. И даде ми парите, момчето, и така, и се забравихме. На половин година. Викам, бе, той човек тук стоеше картината, викам, той човек, нямам такъв случай. Да. А той в Сарафов живее, адвокат нещо, някакъв бизнес прави. Но... И по едно време си такова. Мина време ми звъни. Звъни ми Йордане, викам, да, картината е при мен. Той очаквал, че вече съм е такова. Съм е продал. Още един път. Да, доди, гледа си ги, взима си я и след това правих изложба в... Същата изложба я правих тук по море и го поканях пак. Поканях го, дори с жена си. И тук сега в Бургас имаме изложба за 24 май. И има среща една жена, една журналистка, а тя била приятелка с тях. Да. А той тук, като дойде ставаше въпрос, аз му разказах за Москва. И той вика, Дане, аз май месец ще хода в Москва. Викам, искам да влезеш вътре, да видиш на Лужник. Той тогава Лужник се казва областта, а стадионът се казваше Ленин. Но ти викам, виж, влез вътре, питай ги дали има такова, дали е останало. Да. И сега на тая нашата изложба, тя ме дръпна така, журналистката, и към сигурно ще ме разпитва за нещо, а тя да ми каже, че била приятелка с Сергей, Да. че той бил в Москва сега. Викам, добре, щом го знаеш, позвани му. И тя тогава ми разказа, викам, да видим, да ми каже, нали, ако е заснета, просто те имат една приказка, че руснаците не се барят, не ще оставят. Нали? Не са като българите. Да се барят. Да се борим всичко. Да. И не знам кога са. Това ми са такива едни дребни писачинки в творческия ми живот. С приятели. А ти тук лятото продаваш картини? Не продавам. Не продавам. Аз дори сега заради тебе ще да сложа тук на статива. Ама тук вятър, не. Да, тук вътре в галерия, в това ми е помещението. Аз имах голямо ателие в центъра на града, де така ми го дадаха. И тук имам и друго помещение оттатък. И то е като матурия го използва за турия, но предстои ми да го изчиста, да го подреда и картините да ги прехвърля оттатък, да си направя галерия. Да. И тук да оставя само текущите и да оставя, защото виждаш няма място. Да. Аз не мога да такувам. Текущите картини, които ги правя, да ги показвам. Тук и който иска, нали, верно, че в Бургас е по-лесно да продавам, защото качи се горе, нали, там това пък на 6-ти етаж са ателиета. Те са винаги направени над жилищни такова, над жилища. Архитекта решава, той трябва архитекта, който прави кооперацията, той трябва да я нахочил да каже, дай да ви на почта отгоре да направим. Да. И
Аз и вътре в това има мозайка, в сватбените ритуали. Ритуалния дом. Да, ритуалния дом, стената, където е мозайка. Направих една мозайка в времето, една сграда има до морската градина. Тя е много хубава сграда, беше на 2-3 етажа. Бяха изземали приемна за Нефтохима. Нефтохима бяха много силни, много приемаха. Бяха изземали. И там канцелария, работи си бяха направили. Приемна. Всъщност заканят гостите си от на брега на морето. И тогава архитекта, който прави вътре пространството, определил едно петно, вика, тук искам да направиш една мозайка. И там направих мозайка. Ма сега не мога да я видя, не ме пускат консули. Там друга държава. Викам, искам да я видя мозайката. И там използвах змал. Дори змалта, който използвах там, бяха го направили бургаски технолози. А не можете да направя снимки, да говориш с Бе, може, ама трябва да такова. Не ми се занимава сега с тези работи, ама аз поех една инициатива да направя един каталог. И аз направих една изложба, те ми направиха, Градската художествена галерия, на 12 или 13 януари ми откриха една изложба картини, които са купувани от Градската художествена галерия. Или всъщност картини, които съм правил в тези хубавите години, когато не съм мислял да продавам, а съм мислял да ги създавам. Да. Това бяха, там имам 10-20 картини. Много хубави картини. Тогава не рисувахме пейзажи, морски пейзажи, а рисувахме, защото подозирахме, че комунистите напровокират и да ги надхитрим. Надхитрихме ги с тънко чувство за хумор и тогава вече ставаше картина. Такава картина, която ще издържи в годините, а не пейзажа. Пейзажа ще го имаш, да. А там си вложил не само послание, да и послание, но и хитрина. Да. Да можеш да те харесат. Хем ги провокираш, хем те харесват. Да. Това беше енергията, която там кои бях нарисувал? Много. Те картини могат да се видят някъде са в момента? В Градската художествена галерия са. Но те са прибрани в тяхните хранилища. Те нямат хранилища. За съжаление, Бургас няма художествена галерия такава. Градска. В смисъл има текущи изложби, тази дето е срещу хотела България. А няма истинска художествена галерия за икони, за картини. Има, ползват сега на синагогата. Няма такива хранилища. Долу от това, там влага, не знам какво гледах, като ми наредиха картините сега. Това ми беше удоволствието, което изпитах. Да си видя доброто старо минало, където някой тук мъкачия ми вика, бе, как можеш да бъдеш ничи, бе? Как можеш да бъдеш ничи, да не си към нито една партия, бе? Че дори една от изложбите бяха кръстил Ничие море. Много ми хареса това Ничи. И дори комунисти организираха изложби. За остров Болшевик бяха направили една изложба. Сега ще кажа един случай. Като се върнах от Москва, бях си купил едно хубаво яки шушлюково и реших да се нарисувам с него. Много се харесах. Нарисувах себе си под мишницата хляб, без очи. Така ми хареса. Просто това трябваше да провокирам. Да. А тогава не мислехме, че някой дойде тук да ме хареса. Там вече гледат картините, по-умни бяха, всички хора бяха по-умни. Може би имаха повече интелект. Повече учеха, по-възпитани бяха хората тогава. Ама има нещо, имат доста повече като години, където са минали през най-различни творчества,
където са виждали доста неща, докато творчеството в момента започва и се реализира. Сега сме долу на земята, много ниско. Изкопали сме още по-малко. Да. И бях се нарисувал заради яйкото себе си без очи, с яйката с хляб. И така, приглушена при вечер, някакви лампи някъде, нещо като жилища или сгради. Той го се прибира от работа. Да. Нямах никаква задна мисъл. Обаче Станко Тодоров, тогавашният министър-председател, всеки петък, събота идвал на лов в Странджата и Жижев, секретаря на партията, казал на един от поетите Бухчев: абе, як заведи ги там, да видят нашите художници какво правят. И Бухчев вика: вода, гледай, по-навек стена, той така те. О, ужас! Как може български работник да остане без очи? Това беше магията ни. Да, но виж и какъв замисъл има той, че човека не може да остане без очи. Да. Как може, нали? И Бухчев вика: писма станах, вика, що той зима се кара на мене, вика. Един друг момент, какъв имах. Търсихме такива. Да. Мислехме. Тогава, сега не мислим. Да. Тогава всички и песните ни бяха песни. И кината ни бяха кина. И книгите ни бяха книги. Всичко беше пресмислено, нямаше обмислено така изнесено, издържано, не ефектно, краткотрайно. Сега пейзажът ми е ефектен. Дай да направя, нали, да се харесам на някой. Защото знам, че имам фенове. А там няма. Остров Болшевик рисувах. Имаше някаква тема там. Остров Болшевик тогава беше бягството там, нали, той бил затвор и партизаните са преплували острова, на срещния бряг и се влезли в гората, в Странджата. И аз какво нарисувах острова, обаче целият остров беше изграден от лицата на тези тогавашните там... Партизани? Не партизани, те са така, не партизани. Като хайдути, като революционери някакви, не ежедневници. И тази картина я купиха, тогава се спомням, партията я купиха, тя стояла там, партията къде е отшла. Има такива картини, където, защото галерията, градската галерия, много от нашите художници нямат в този, да договорим за склада си, нямат наши картини. А това е най-важното. Защото всичко друго това, в ето аз хиляди картини съм продал. Те са в частни колекции. Частни, не ги знаеш къде са. Там се вижда всичко. Имах един меценат, директор на собственик на Червено знаме, на, как се казва сега, Трансвагон. И ко ме харесал по изложбите и почва да ми купува картини. Идва в ателието, отива в изложбата, идва в ателието идва по две-три работи ми купуваше. Отива в галерията, колкото картини имам на изложба и купува. Като каза за меценати. Той има поне едни от най-хубавите ми работи. Те ябълки са при него. Но интересен ми е живота на картините ми. Да. Исках да ще ангажирам една галерия, да видя пътя на картините. Това е много интересно. Къде пътуват картините ти? А той купуваше много. Един друг. А тези картини не могат да бъдат сложени в някоя галерия? Точно това ми беше идеята. Точно това да бъдат изложени. Той държеше в Отманли някаква база, нали, за неговите туристи, за неговите работници.
Може би и там е слагал картини. Но нямам представа. Данев се казва. Просто аз просто беше ми празнично неговото усещане, че имам такъв меценат. Истински меценат. И не съм си мислил, че ще спре някога. Беше ми много хубаво да не спира. Да. Един друг меценат имах, Пламен Киряков, то младо момче, адвокат. Там той, моето ателие, на един от входовете имаше кантора. И той беше нещо беше, че се спортуча на футболния отбор. Черноморец бяха се заиграли, беше влязал в тяхната управа и имаше пари, той купуваше доста картини. И кое е интересно? С мен започваха и се отваряха вече към други колеги. Което означава, че те започват да харесват изкуството и да продължават. Чрез мен, защото моят стил ги подвеждаше и си вече купуваха по-модерни картини. Те просто вече търсиха, дори за този Пламен говоря, Пламен Киряков, дори скоро се видяхме. Викам, Пламен, няма ли да купиш нещо? Една стая съм напълнена с твои картини. Една стая. Трябва да се опариш, да го питаш дали би направил изложба с тези. Да, него мога да го... но той в Котел купи някаква къща, или Жерав, нали, къде. То може би ще е интересно. Да. Не, точно това ме... Защото много картини имам. Аз като гледам, при мен нищо няма. Да. Тези са новите, но това не е хубавия период. Златния ми век. Между другото, Котел или Жеравна и къща с морска тематика ми се струва, че ще бъде много яко. Да. Не знам. На него мога. Данев, явно възрастта, но вече не ми дига телефона. Бих искал да поговоря. Един ден в ателието намерих, на входа там на ателието има една маса и ни очила. Знам, че той носеше някакви големи такива особени очила. Нещо, защото да ме търси, няма, и се е забрал очилата. Това е живот. Други меценати не съм имал така пристрастени. Аз много ти благодаря за този разговор. Хубаво, че свършихме.